Oh,
你是分。Виждате, в оркестъра сме, имаме екстри, още ще дадат екстри. Преди малко една доди и Сабина. Сега ще иде. Ама ровейте с керде, при се екатци. Искаме да прекараме една хубава вечер тази вечер заедно, защото сме в една махала, роднини сме, родовчени. След малко ще има и поръчки, ама бейки ги маса нам кера са амдика сказ. Вот дудо се на кидеги. Ама амдика са ампича спале. Искаме да е настроение на Макс. Всички да сме в настроение. Айка, как се айка, айка. Тут аз си го пила тук на песа, ба амди са настроение са саури. Кому си сме напела е? Нали така? Това ти са амбиция? Ту на амбиция. Обаан ти сте вътре на пил. Гюна, тук чор дай да се подар тук. А къде сте арте мандува? Тук къде? Хайде чошка, ти се би... Ще я хава. Слави тук фон ви се, да ума ами се да бъде. Куку бе. We'll be right back.
Ама
Hai, nu trebuie. Doar un ceva, de aici, ceva. Hai, mă. Toată distitută, odată ce scăm, pe invitația Ahmed Cățicuță. Aplodismente să Ahmed Cățicuță. Mă duc să-ți din amă. Intră la stăra noastră și trimit răbă. Ama, de ale, ara vă să vă zonă și ieșe, hai vă cam, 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 că-i să-mi amă, că-i. Zăvăr, bine ați venit, tu ești acolo, trebuie să vă zonă. Umira! Се разони и малко закъснах и за всички вас ага я ги лиги на вас Ама не сме ми за мен! Той ще го! Саберу венге Андаро мортако Să-ți iubim, să-ți iubim
pravite tako. Šejtan, šejtan kaže. Шампиона, ама младите, готови ли сте? Айде, искам арменското парче на оркестъра. Сръко, айде, айде се взема. Айде, айде, млади, млади! Готови ли сте? Ако може осветлението малко да се намали, да направим атмосферата по дискотечна. Айде! Sabe, ele que é possível. Ai, né? Ele que é possível.
the biggest lamb. Oh, no, lamb. I forgot. I forgot. За централния на Балатен!
Ама